искам да продължим темите с проверките от НАП, защото получих много молби и дори критики, че обръщам внимание само на фирмите, а на физическите лица не обръщам внимание. Имаше случай миналата седмица при нас дойде клиент, който има получено писмо от НАП, искане за предоставяне на документи и съответно мога да ви кажа какви са етапите, да ви помогна, за да се оправите в тази ситуация. Много хора се стряскат, казват, аз това писмо все едно, че не съм го получил, аз ще го хвърля, ще го скрия, няма да отговарям на почтата и да става каквото ще. Но това не е решението на проблема, на въпроса по-точно, защото още не се знае дали изобщо има проблем. Така че стъпките са следните. Самостоятелно отворете писмото и прочетете внимателно текста, да видите за какво става въпрос, да се ориентирате, за вас ли, има ли нещо, което да ви смущава, има ли нещо, което може да дадете в насоките, нали, да се обясни този казус. След като прочетете писмото, се свържете с проверяващия и му кажете, че примерно може да подготвите документите. Ако има документи, които не може да подготвите, му кажете, че има причини, обясните защо не може да подготвите тези документи и след като предадете документите, ако срока за предаване на документите не ви устройва и искат се по-голям обем документи, трудно е да ги намерите, може да поискате удължаване на този срок. Какво можем да ви помогнем ние и какво по принцип може да помогне счетоводителя? Най-тънкият момент в такива случаи това са писмените обяснения. В писмените обяснения може точно да се разясни, да се дадат точно, нали, обяснение какъв е случай, защо се получава така, какво може, нали, вие да направите, дали има във вас причина или няма причина. С счетоводителя може да изискате с ПИК или по друг начин вашите данъчни декларации, които да спомогнат за решаване на този случай. Също така счетоводителят може да ви помогне, да ви предпази от бъдещи такива проблеми, като ви разясни защо ви търсят и какво е нужно да направите, за да нямате такива стряскащи ситуации за вас. Сега до 30 април е срокът за подаване на годишните данъчни декларации на физическите лица и ако вие нещо имате, което ви смущава или въпроси, то може да се свържете с нас. Има връзка с това, което ви казах преди малко, с декларирането на доходите. Пожелавам ви спокойни дни, потърсете ни, счетоводна къща СЛЗ Варна, 25 години история. Заповядайте при нас.